Привет на всички от Savaya Tribe. Може би чувате жабките, които току-що се активираха. Явно искаха да бъдат заснети на видеото. Поздрави от савайските жаби. Но днешното видео всъщност искам да споделя някои мисли за хората, които имат проблем с тегло. Не е задължително наднормено тегло, просто може би не се чувстват комфортно в тялото си, независимо какво е. Това, което ми излезна на една сесия с приятелка, мисля, че е важно да го споделя и всеки да се запита, може би, ако има такъв проблем, дали това резонира в моята картина. Това, което всъщност излезна, беше, че при нея всеки път, когато тя се стопира да изрази идея, да изрази емоция, да изрази чувство, всеки път, когато има вдъхновение да направи нещо, но го спира, всеки път, когато изведнъж идва някакво ентусиазъм за нещо, обаче си го претъпяваш, защото какво ще кажат другите или всякъде ще се занимава. Всичките тези спирачки, които ума много често вкарва, предизвикат един такъв пълнеж, чувство за неудовлетворение и това чувство за неудовлетворение иска да бъде затапено. Не, че то иска, но ние не се чувстваме комфортно. И всъщност най-хубавото на това нещо е, че то ни служи като сигнал. Тоест, няма да ни остави на мира, докато ние не си погледнем това нещо, това неудобство. Докато ние не спрем да се опитваме да го убием, премахнем, изкореним, а всъщност му кажем, окей, дай да седнем на една маса и да видим какво искаш да ми кажеш. Да бъдем в това неудобство и да му дадем шанс то да ни изрази болката си, защото това е някаква вътрешна болка, която седи и се опитва да ни сигнализира. Има нещо тук, което не е както трябва. И благодарение на това, че се усещаме зле и прибягваме до някакви средства за притъпяване, но това не спира и е като един кръг такъв омагьосан. За да излезем от него, трябва да почнем да изразяваме себе си. Трябва да почнем да ги изразяваме тия неща от нас. Тази автентичност, която всеки един носи. Не защото нещото, което ни идва като идея, ще ни донесе нещо. Не защото ще спечелим нещо. Не защото ще предизвика реакция или не. Просто защото е дошло и иска да бъде изразено. Няма нищо лошо в това да се чувстваме зле понякога. Няма нищо лошо в това да не сме удовлетворени постоянно. Това е просто една от емоциите. Нали сме тук да ги изпитаме всичките. Ако бяхме само щастливи, щеше да е един замръзнал свят, който ще ни стане скучен много бързо. Така че, прекрасни хора, дайте си възможност за все възможно изразяване. Не селектирайте, не избирайте това е добро, това е лошо. Всичко е актуално, всичко е истинско, ако може то да бъде представено по най-автентичния начин. Не са ли най-известните песни супер, как казват, такива, дето удрят сърцето в минорните гами, са някакви драматични. Това е състоянието, от което идват най-великите произведения на изкуството. Така че не си го потискайте, не се опитвайте да го приглушете. Създавайте оттам.
Има много, много неща в това състояние. И още едно нещо. Никога, ама никога не се чувствайте зле, защото сте изяли някакъв джънк, защото сте прияли с нещо. Просто, ако ви се яде джънк, вземете го и го изяжте, ама с най-голямото удоволствие. Че ядем джънк, ако вкараме цялата тази вина и срам, че сме го изяли, на всичкото е отгоре енергийно, просто си причиняваме двойна, тройна, десеторна щета.